Здравейте всички, които сте на линия на нашето онлайн училище Дечко. Аз съм доктор Янита Михайлова и съм специалист по кожни и венерически болести, както и естетична медицина. Тази вечер нашата лекция е свързана с полупредаваните инфекции, как да се предпазим, как да ги познаваме и съответно да научим нашите пораснали деца да се предпазват от тях. Основните моменти, на които ще се спрем, това са какво представляват полупредаваните болести, как се проявяват, как да се предпазим от тях, както и някои основни моменти, които могат да ни наведат, че евентуално има зараза в нашия организъм. Тази тема е много щекотлива, доскоро тя беше табу. Днес вече табутата падат и в много семейства, както и в училище и в обществото, открито се говори за полупредаваните инфекции и начините за предпазване от тях. Това е тема, която вълнува както тинейджерите, така и техните родители, така и по-малките братя и сестри, тъй като темата, която се засяга, представлява интерес за всички възрасти. Надявам се да ви бъде полезна, да бъде интересно. Разбира се, ще отделим време и за вашите въпроси накрая. От броя на получените въпроси разбирам, че темата вълнува всички възрасти. Какво представляват полупредаваните болести? Това е група от заболявания, които са с инфекциозен причинител и които засягат уретралния тракт, както и гениталния тракт в двата пола. Много често те протичат безсимптомно, а много често се проявяват и вече с тежки осложнения. Една малка група от тях, разбира се, могат да бъдат и животозастрашаващи. Няколко основни групи са полупредаваните инфекции. В зависимост от техните причинители, най-общо можем да ги разделим на три групи. Това са бактериални инфекции, вирусни инфекции и други. От бактериалните инфекции най-често срещани са гонореята, сифилиса, хламидиазата, както и други болести, които не са толкова широко разпространени. От вирусните инфекции най-познат е гениталния херпес, но не бива да забравяме вируса на СПИН, вируса на хепатит B и C. А от другите заболявания можем да споменем гениталните гъбички, така наречената кандидоза. Можем да споменем трихомоназата. Причинителят са трихомони. Една друга група, които са по-нетипични полупредавания и болести, тъй като те не са точно по сексуален път, а по-скоро при близък телесен контакт, това се разбира се краската и въшливостта. Най-общо клиничните прояви на полупредаваните болести могат да се групират в няколко отделни параграфа. Заболяванията, които се проявяват с язви, ранички. Това са най-често гениталния херпес, който е силно болезнен, силно болезнени ранички, както и раничките по половите органи при сифилиса, които могат да бъдат абсолютно безсимптомни. Втора група прояви, която е много типична, това са образования в областта на половите органи, като в тази група най-често се включват кондиломите, причинени от папилома вирусите, а също и молуските, заразните молуски, които са също вирусна инфекция. Какво друго? Влагалищен дискомфорт, така наречените влагалищни течения. Най-честата проява имат при трихомоназата, трихомонос вагиналис, както и при кандида инфекцията, гъбичките, с типичното течение тип претечено мляко. Друга симптоматика може да бъде капка от уретрата, изхода на пикочния канал. Тя може да бъде с различен цвят, различна по гъстота, може да е придружена или не с болезненост, но тя също може да наведе всеки мъж на мисълта, че има някакъв проблем по отношение на уретралния тракт. Заболявания, които протичат с секреция от уретрата, това са гонореята, хламидиите, както и някои неспецифични бактериални инфекции, като например стафилококи, стрептококи, ешерихия и други.
Една малка група заболявания, това са основно вирусните заболявания, могат да протичат и с обща симптоматика. Изключително нехарактерни са проявите. Може да има температура, обща отпадналост, безапетитие, болки по мускули, които по-скоро навеждат на някакво грипоподобно състояние, а всъщност това могат да бъдат първите прояви на хепатит Б, на спина, на хепатит С. И последната група, на която искам да се спра симптоми, това е сърбежа при изразения нощен сърбеж, при краствата, както и при въшливостта, знаете, в областта, както на главата, така може да бъде и в фокусмените части по половите органи. С каква частота се срещат половопредаваните болести? Променят се през годините заболяванията, които превалират, които и някои изместват първото място и нови болести заемат. Но така или иначе, преобладаващо най-често в кабинетите на венеролога се срещат хламидиите и трихомоните. Какво е характерно, искам да кажа няколко думи за хламидиазата, тъй като тя е заболяване, което има изключителна социална значимост. Заразяването с хламидия не протича остро. То може да протече абсолютно безсимптомно и дори партньорите, които са носители на хламидия, да не знаят, че имат този проблем. Много често инфекцията от хламидия се открива доста по-късно при жените най-често във връзка с безплодие, а при мъжете най-често са във връзка с хронично възпаление на простатата. Така че това е едно много подмолно заболяване, на което трябва да се обръща внимание и профилактично през годините хора, които имат различни партньори, би било добре да се изследват периодично за хламидиаза. На второ място, след хламидиите и трихомоните, се поместват кондиломите, които се проява на папилома вирусна инфекция, както и херпес вирусните инфекции с най-често втори тип, но не е изключено и заразяване на първи тип, така наречения генитален херпес. На трето място, разбира се, по-рядко се разполагат с гонореята, това са СПИН, хепатит Б, хепатит С. Няколко любопитни факти искам да кажа за половопредаваните инфекции. Характерно е, че половопредаваните болести са специализирани само при човек. Те се предават единствено от човек на човек. Ангажират активната възраст, сексуално активната възраст. И във връзка с това, че сексуалната активност започва все по-рано, е необходимо ние като родители да подготвим нашите пораснали деца с подходящата информация, с подходящите примери, без да ги плашим с едно добро отношение, същевременно теоретично те да бъдат много добре подготвени, да познават и да се предпазват от половопредаваните болести. Какво друго е характерно и любопитно за половопредаваните инфекции? Една част от тях, визирайки хламидиазата, СПИН, хепатит Б, имат изключителна социална значимост. Те имат значимост не само за отделния индивид, за семейството ни, за обществото, защото хламидиазата се оказва една от най-честите причини за безплодие при жените и за хронични простатити, които водят до неминуеми изменения в половата система, нарушена проходимост на тръбите, сраствания и съответно от много други социални проблеми. СПИНа като масова пандемична инфекция по целия свят, със своето продромно протичане, с късните прояви, повече от 6 месеца може да не се позитивира пробата за СПИН, след като е имало контакт с серопозитивен болен. Хепатит Б със своите тежки увреди по отношение на хронифициране на инфекцията на черния дроб. Хепатит С протича по същия начин, много често тя хронифицира, трудно лечима, за животно носителство, тежки последици за индивида. В тази връзка е важно да обърнем внимание на подрастващите, още преди те да са започнали да водят полов живот, те да познават риска от половопредаваните инфекции и да бъдат подготвени за своята сексуална активност.
Какво друго можем да кажем на нашите деца? Най-важното нещо, което ние като родители трябва да направим, е да обучим децата как да се предпазват. Защото най-добрата форма на профилактика, това са подготовката в семейството, подготовката в училището, подготовката в обществото и разговорите на тази тема. На първо място, предвид на намалялата възраст на сексуална активност, много често виждаме момичета, които от 12-13 годишна възраст започват да водят активен полов живот. Трябва да бъдат подготвени за начините, по които могат да се предпазят. Какво представлява всъщност профилактиката? На първо място това е избягването на случайните полови контакти. Задължително децата трябва да бъдат научени, че всеки контакт носи своите рискове и че всеки контакт, който не е обезопасен с използване на презерватив, може да доведе до тежки последици за тях. Тук искам да обърна много специално внимание на вариантите на сексуално общуване и половите контакти. Освен стандартното генитално общуване, разбира се, с проникване, правим впечатление при срещите и разговорите с тинейджерите, че много се омаловажава орално-гениталните контакти, оралния секс. Едва ли не за тинейджерите оралния секс не е секс. Подценява се ролята също на аналния секс. В този смисъл ми се иска да се обърна и към тинейджерите, и към техните родители. И да кажа, оралния секс, аналния секс, кое също както и стандартния генитален секс с проникване, носят същите рискове от заразяване с половопредавани болести, както и всички останали. Подценява се оралния секс, едва ли не, както казах, оралния секс не е секс, но при всички положения, при случайни контакти, трябва да бъдат използвани презервативи. Презервативът е средството, което може да ни предпази от всички половопредавани болести. За съжаление, приема на орални контрацептиви, на противозачатъчни таблетки, в никакъв случай не предпазва от половопредавани инфекции. Напротив, дори променения хормонален статус на организма може да бъде причина за по-честа проява на някои заразяване и някои дискомфорти. Например, при момичетата, които вземат противозачатъчни, много по-често се появява генитални гъбички. Така че, на първо място, употреба на презервативи. Винаги, навсякъде, при всеки контакт, независимо от вида им, независимо доколко добре познавате вашия партньор и колко отдавна сте с него. Ролята на семейството е, разбира се, и на обществото да възпитава младите хора в моногамност и в отговорно отношение към връзката и към партньора. Рисковото поведение, честата смяна на партньорите, води до неконтролируемо разпространение на половопредаваните болести в най-младата, най-ранната възрастова група. Трябва, разбира се, много сериозно да се говори и по отношение на наркоманиите, тъй като използването на многократното използване на игри, на игли и спринцовки от различни хора може да доведе също до пренасянето на вирусни инфекции, СПИН, хепатит Б, хепатит С, както и други заболявания. И не на последно място, трябва да обърнем внимание и на възпитанието в училище, от гледна точка на чисто демонстрационните занятия, които имат децата. Как точно се поставя презерватива? Какъв е правилният начин за поставянето? Разбира се, бащите също могат много да помогнат на момчетата, а също и на момичетата, да обяснят, да покажат, да демонстрират, разбира се, върху модел, как точно трябва да се поставя презерватива. Децата не трябва да се притесняват да питат за тези неща. Всички въпроси трябва да бъдем откровени и максимално изчерпателни с нашите деца, за да бъдем полезни и за да запомнете и да формират едно отговорно отношение към собственото си здраве и към здравето на партньорите си.
Не на последно място искам да подчертая начините, по които всъщност полово предаваните инфекции се предават. Значи, освен типичният сексуален контакт, казахме генитално-генитален контакт, най-честото заразяване се става от орално-генитални контакти, от анални контакти. В този смисъл употребата, непрекъснатата употреба на презервативи може да предпази от предаването на инфекции. На второ място, начин за заразяване, това са манипулациите. Разбира се, че съществува риска и в медицински заведения, в медицински кабинети, поради недостатъчна стерилизация, болници и така нататък, но поради много стриктния контрол, много сериозното внимание, на което се обръща на тази форма на предаване на кръвни заболявания и в частност на полово предаване, вероятността за тези неща е малка. По-скоро искам да обърна внимание при манипулациите на една друга група манипулации, които се извършват. Това са, те са в сферата на естетиката и не винаги им се обръща достатъчно внимание. Такива са, например, татуировките, татуажите. Знаете, че те се извършват от цикли, които трябва да бъдат еднократни, абсолютно пред вас да се отварят игличките, защото многократната употреба, това е кръвна манипулация, която може да доведе до пренос на вирусни инфекции от рода на СПИН, хепатит Б, хепатит С, както и други заболявания. На второ място това са маникюрите и педикюрите, при които се използват многократно инструменти. Трябва да се обърне особено внимание на стерилизацията им, така че внимавайте и гледайте откъде се вадят инструментите, с които се обработват ръцете и краката ви. И не на последно място, разбира се, на чисто козметичните услуги. Нарушаването целостта на кожата е приоритет на лекарските кабинети и медицинските заведения са обучен за това персонал. Използването на излизи и спринцовки трябва да става там, в тези заведения. Не е допустимо в козметични кабини, в козметични студия да бъдат използвани инструменти, нарушаващи целостта на кожата, поради риска от предаването на вирусни заболявания, други кръвни заболявания, както и в частност част от полово предаваните болести. Какво друго ми се иска да кажа? Освен начините за предпазване и възпитанието в семейството и в обществото, много е важно, разбира се, и лечението и ранното откриване на полово предаваните болести. Ранната диагноза, ако имате съмнения за някакъв вид инфекция, ранната диагноза е много важна, защото тя може да предотврати усложнения. Навременното лечение създава условия за трайно и категорично излекуване на големия процент от полово предаваните болести. Диагнозата на полово предаваните болести се извършва и се поставя от специалист по кожни и венерически болести. Всяко самолечение вкъщи, от приятели, антибиотици или други видове лекарства, изписани на ваши приятели по препоръка, могат само да маскират и да омаловажат вашата инфекция и тя да се превърне от остра в хронична и да създаде много проблеми след години. Така че, когато имате съмнения, има достатъчно кабинети за безплатно и анонимно изследване и за СПИН, и за сифилис, и за хламиди. Има всички диагностично-консултативни центрове, имат кабинети по кожни и венерически болести. Тук навсякъде има диспансери за кожни болести. Така че обърнете се към специалист. Най-често какво се случва? След разговор се взема кръвна проба за изследвания. Обикновено и нормално е да се изследват малко по-голям обем от полово предавани инфекции, отколкото симптоматиката, която има съответния пациент, един вид като профилактика. Е необходимо също и да се вземе секрет от уретрата, от шийката на маската или непосредствено от секрет от влагалището, който обикновено се изследва под микроскоп, за да се установи.
установи дали има ли или няма налична инфекция. След провеждане на лечението, задължително се провежда контролни тестове, контролен преглед, а ако е необходимо, се извършва и проследяване. Отново казах, лечението е добре да се провежда от специалист, дерматовенеролог, защото това ви гарантира, че инфекцията ще бъде качествено и трайно излекувана и няма да се настъпят по-късни осложнения. Преди да минем към въпросите, искам да споделя още нещо. Късните последици от полупредаваните инфекции са много тежки. Както казах, те имат социално значима активност във връзка с безплодието и с инвалидизацията, която възниква в резултат на хроничните хепатити. Знаете, спина също е много тежко заболяване, дълго протичащо, скъпо лечимо. В този смисъл всички заедно, родители, учители и цялото общество, трябва да подготвим и да научим младите хора как да се предпазват и как да знаят за себе си и за партньорите си, да бъдат сигурни, че няма да имат проблеми по отношение на полупредаваните инфекции. Ако имате някакви съмнения, разбира се, най-доброто решение е да споделите с родители и заедно да се насочите към специалист по кожни и венерически болести, който да назначи нужните изследвания и съответно, ако е необходимо, да проведе лечение. Имаме много въпроси, зададени в рамките на тази седмица и подбрали сме няколко от тях, които представляват интерес, на които ще се постарая максимално и изчерпателно да отговоря. Разбира се, темата остава отворена. Винаги можете да се консултирате, да пратите допълнително въпроси и запитвания. Първият ни въпрос е от Ивелина. Тя е на 15 години и ни пише. От една година имам постоянен партньор. Дали е необходимо да си правим изследвания, ако спрем да използваме презервативи? Приятелят ми казва, че съм първата, но дали няма и други начини за заразяване? Отговорът специално на този въпрос е много двузначен. Предвид възрастта, на която е девойката, и предвид на това, че за нея и за него това са първи сексуални контакти, аз бих препоръчала да продължат да използват презервативи. Дали са необходими изследвания? Хубаво е да се направят изследвания. Разбира се, всеки партньор твърди, че има направени изследвания, че разбира се е чист, но истината е, че най-добре е, ако една двойка има така сериозна връзка, периодично, веднъж годишно да си правят заедно изследвания, за да са сигурни и спокойни в своята сексуална връзка. Разбира се, че има и други начини за заразяване. Както споменах, това са освен сексуалния контакт, това може да бъдат манипулации и също начин, на който пропуснах, който така е малко по-встрани от темата, но така или иначе той съществува, това е предаването от майка на дете по време на бременността или по време на раждането. Това е характерно за сифилиса, за спина, за хепатит Б може да бъде предаден. И така. Така че това е отговора ми. Най-добре е да продължите да използвате презервативи, а така или иначе двамата заедно можете да си направите един пакет от профилактични изследвания. Вторият ми въпрос е от Краси. Имам дъщеря на 12 години. Много се притеснявам от момента, в който ще стане сексуално активна. Чета, че броят на заболелите от спин расте. Как мога да я предпазя? 12 години е една възраст, в която младото момиче вече трябва да бъде абсолютно и много добре информирано за полупредаваните инфекции, за сексуалното общуване, начините за сексуално общуване и начините за предпазване. Разбира се, това е възрастта, в която е хубаво вече да бъде поставена ваксината за предпазване от папиломавируси. Девойката трябва да бъде добре информирана по отношение на използването на презервативи, използването на
достатъчни средства, но, както казах, противозачатъчните хапчета не предпазват от инфекции, така че допълнително трябва да се налага употребата и на презервативи. Във връзка с увеличаване на броя на заболелите от СПИН, знаете, че в световен мащаб непрекъснато се провеждат изследвания, непрекъснато се търси начин и средство за лечение на заболяването. В нашата страна броят на заболелите е сравнително малък относно прямо броя на населението. Единственият начин, не само за СПИН, голям проблем за момента за нашето общество представлява хепатит Б и всички други предавани болести, разбира се, е информираността. Информацията, разговорите в семейството, разговорите в училище, така откровените въпроси и отговори между майка и дъщеря. Трябва да бъдем много максимално откровени, без да се притесняваме от въпросите на младите хора. Как се случват нещата, защо се случват, как да се предпазим, какво може да се случи. Така че бъдете приятелка на вашата дъщеря. Така, третия ни въпрос е с инициал. Преди време разбрах, че един мой съученик е болен на СПИН. Мога ли да се заразя от контакта ни в училище? Вируса на човешки имунен дефицит е изключително нетраен в среда извън тялото. В този смисъл конкретно мога да отговоря на въпроса. Ние не можете да се заразите от контакт в училище, който е ежедневен, който е нормалното социално общуване, освен ако не е сексуален. Абсолютно доказано е, че в нормална среда вирусът на СПИН е изключително неустойчив, той умира, така че няма вариант при ръкостискане, при допир кожа до кожа да бъдете заразен с вируса на СПИН. Съществуват данни, че много двойки, при които един от партньорите е носител на вируса на СПИН и те не използват презервативи при сексуалните си контакти, втория партньор, въпреки че се проследява дългогодишно, не е носител, т.е. той не е заразен. Което показва, че дори при сексуално общуване, вероятността за предаване на вируса на СПИН не е чак толкова висок процента. Въпреки всичко, предвид на целия пакет полово предавани болести, не само СПИН, задължително трябва да се използва презервативи. Така че отговора на този въпрос е не можете да се заразите. Същото важи не само в училище, но и в други социални групи, колеги, медицински работници. Няма вероятност да се заразите при ежедневния контакт с такъв тип човек. Дори ползвайки общи съдове, чаши или прибори, няма вариант да бъдете заразени, ако сте, разбира се, със здрав имунитет. Следващия ни въпрос е от Христина. Какво представлява хламидията? Притеснявам се, че може да съм болна. Хламидията представлява, както казах, бактериална полупредавана инфекция. Тя е един много специфичен микроорганизъм, който трудно се разпознава от нашия организъм като чужд и трудно се развива имунитет към него. Тя действа изключително подмолно, протича по-остро, без много изявена симптоматика и при жените най-често се проявява под формата на течение от цервикалния канал, което няма как да бъде изразено видимо. Един дискомфорт в ниско-долу в корема, в органите на малкия таз. Разбира се, може да има и допълнителна симптоматика. Най-сигурният начин да разберете дали сте носител или сте заразена с хламидия е да посетите кабинета на специалиста по кожни и венерически болести, да бъдат назначени кръвни тестове,
и съответно да бъде взет секрет от цервикалния канал. Кръвните тестове са изключително показателни, много висока чувствителност, така че те ще покажат дали вие сте носител на хламидията или не сте носител. Хламидията позволява с антибиотична схема, с продължително антибиотично лечение да бъде излекувана трайно, особено в ранните стадии, преди да е предизвикала някакви промени по отношение на маточните тръби, яйчниците или някакво срастване на органи в малкия трап. Така че, моят съвет е, обърнете се в най-кратък период към специалист, който да назначи нужните изследвания и ако се наложи да ви лекува. При ранохвалата инфекция, хламидията е абсолютно лечима. Следващия ни въпрос е от Илияна. Имам син на 14 години. Искам да го подготвя и запозная с нещата, които му предстоят. Кои са трите най-важни неща, които трябва да му кажа, за да се предпазва от полупредавани болести? 14 години е една възраст, в която част от младите хора вече започват да водят полов живот. Разбира се, това е една твърде крехка възраст, но на тази възраст вече трябва да бъдат добре запознати с рисковете на полупредаваните инфекции. Какво трябва да направите за вашия 14 годишен син? На първо място да поговорите за това да разберете доколко той е запознат с полупредаваните болести, формите на сексуално общуване, дали знае рисковете от тях. Разбира се, да го предупредите, да му покажете върху макет как се използва презерватив, да го предупредите за рисковете, когато не е използван презерватив. И разбира се, запазвайки взаимното доверие в момент, в който той има проблем, да има така смелостта да се обърне към вас. Трябва да се говори за полупредаваните болести при всеки удобен случай. Отдавна са паднали тези табута в нашето мислене, които поради възпитание или малко по-консервативни семейства не се говореше за полупредаваните болести. Беше срамно. Нещата вече виждате и в интернет, и в медиите. Навсякъде има толкова много информация. Но правилният източник на информация трябва да бъдат родителите, семейството, училището, а не форуми и така контакти между приятели, които да дезинформират младите хора и да ги учат на неща, които не винаги са правилни. Така че трите неща, на които трябва да научите вашия син да познава полупредаваните инфекции и начините за заразяване, повтарям отново. Сексуален контакт, манипулации, в които влизат татуажи, използването на игли и спринцовки, да поставя презерватив, да знае как се поставя правилно, задължително при всеки контакт да го използва и разбира се, ако има проблем, да се обърне към вас. Това бяха нашите така по-интересни въпроси. Това, с което искам да завърша днешната ни среща е, че чисто технически можем да запознаем нашите деца с рисковете от полупредаваните инфекции. Можем да ги научим да се грижат за себе си, да бъдат отговорни към собственото си здраве. Можем да ги научим на уважение към здравето и към тялото. Трябва да имат отговорност също към партньора. Когато имат някакъв проблем, разбира се, едновременно трябва да бъдат лекувани и двамата партньори. Но това, което ми се иска да споделя, е, че преди секса все пак трябва да бъде чувствата. Много ми се иска в контекста на тази лекция да обърна внимание на родителите, че сега тинейджерите и младите хора много често правят секс без любов. Нека да им обръщаме внимание на тези неща, че всъщност преди сексуалното общуване трябва да се чувствата и любовта. Благодаря ви за вниманието и до нови срещи!